интеристи, днес реших да ви срещна с един човек, който вероятно често виждате на телевизионния екран, но малцина от вас знаят, че освен страхотен журналист, той е и голям интерес. Искам да ви представя журналиста от Макспорта Иван Иванов. Ванка, здравей и първо искам да ти благодаря, че прие поканата да направим този разговор. Здравей, Ради! Привет на цялата интересска общност в България. С радост правим този разговор. Минаха така малко емоциите след края на сезона и може така на по-бистра глава да се анализира, да се прави равносметка на приключилата кампания. Така е, със сигурност. Аз съм сигурен, че за хората ще бъде интересен този разговор, тъй като, както казах, свикнали сме да те виждаме всяка неделя на телевизионен екран, но в крайна сметка ти там изпълняваш своите служебни задължения и няма как да покажеш клубните си пристрастия. Пък аз често съм бил в телевизията и съм свидетел на това колко трудно е понякога да потисне човек емоциите си. От тази гледна точка ти как успяваш да постигнеш баланса между това да си свършиш работата добре, професионално и в същото време чисто фенските страсти, когато става въпрос за Интер? Може би един от най-хубавите въпроси е това, тъй като мнозина се чудят как журналистите правят разликата между това да продължават да държат любовта в сърцето си към любимия отбор и да са безпристрастни. Значи, виж, при мен нещата от към любовта към Интер тръгнаха много назад в годините, като сега аз съм роден през 1983 година, кой както иска да си го тълкува, и съжалявам, че аз започнах да гледам футбол сравнително късно. Аз започнах да гледам футбол примерно на 9-10 годишна възраст и съжалявам много, тъй като сега като се връщам лентата назад, си спомням как имало случаи, в които съм влизал в къщи. Още не съм бил тръгнал дори може би на училище, да съм бил може би на 5-6, нещо от този тип. И виждам как баща ми гледа някакъв мач по телевизията. Много често играеха примерно сини срещу жълти, ми се е забило в главата и аз поглеждах телевизора, виках, пак гледа футбол и излизах навънка да си играя с партизани, индианци, с пластмасовите играчки, с ключките, които имахме. Тръгнах да гледам футбол по време на квалификациите на България за световното 94-та. Тогава се запалих страшно много по играта. И ти знаеш много добре, че по това време в България футбол по телевизията да попаднеш на някой матч си бе истинско чудо. Даваше се италианското първенство и се отделяше внимание на финалите на европейските турнири. На Кеш, на КНК и на УЕФА, така се казаха трите турнира. И да попаднеш на такъв матч и да го изведеш си беше истинска радост. Като в началото нормално беше, аз тръгнах, моята любов към футбола, нали, тръгна от националният отбор и се пренесе тук на местно ниво и много често, нали, в семейството става така, или синът тръгва по стъпките на бащата по любимият отбор, или пък се обръща срещу него, нали, за да го има това противопоставяне в семейството между баща и син. Аз избрах първия вариант, тръгнах по стъпките на баща ми, т.е. станах фен на Левски. Оттам тръгна любовта към сините отбори. И като малко дете тогава, нали, на 10 години, избирах отборите си в началото по света. В този период имаше 93-та, 94-та. Сега, извинявай, че така толкова назад те върнах и ти разказвам такива неща, няма проблем, но понеже ме пита как се балансира между всичко. Да. 93-та, 94-та финала на Кеш беше Милан срещу Барселона, като Милан пребиха от бой Барселона. И аз като малко дете, то може би така работи като цяло, може би, мозъка на по-малките. Или избираш да застанеш на страната на силния, този, който е бил, този, който си видял да дига купата, или се заражда онова другото чувство да си на страната на загубилия, на по-слабия. Сега, при мен се зароди второто чувство. Аз не харесах Милан, който преби от бой Барселона. Не станах фен и на Барселона, тъй като съм
фен на Левски, Барселона играеше Стоичков. Не, че имам нещо против Стоичков, просто тогава мисленето на детето беше, нали, че нито ще обиждам Стоичков, нито ще обиждам Барселона, но просто няма да съм фен нито на Барселона. Не станах фен и на Реал Мадрид, но ми стана интересно, нали, как може Милан да са толкова силни, да бият по този начин на Барселона. И тръгнах, нямаше тогава интернет, основно разчитахме на вестници, на книги, които намерим по библиотеките, на футболни книги, които се разменяме помежду ни приятели. И в Италия стигнах, нали, докато се прави проучвания, че големият съперник на Милан е Интер. Сезон 93-та, 92-та, 93-та, 93-та, мисля, че и четвърта беше. Интер, знаеш къде завършва класирането, когато Милан печели Шампионската лига? Ами, аз също отлично Интер завършва на една точка от зоната на изпадащите. Да. Примерно завършват с 31 точки и мисля тотално зле се представят. Аз си казах, че няма значение за мен. Това нямаше никакво значение в случая, че са толкова назад в класирането. Разбрах, че това е отбора, който в Италия е нещо като опонент на Милан, в моето детско съзнание. Няколко години напред имаме сезон 96-97, мисля, че Интер стига финал в Купата на УЕФА. Мачовете са срещу Шалке. В два двубоя се играят тогава мачовете. Даваха се по телевизията. Да, Интер беше с Бергоми, с група серийни убийци около него, типа Паганин, Фрези, Галанте, Арон Винтер беше в средата на терена. Сещаш се за този отбор, нали? Пол Инс, който аз така и не можах да харесам. Юрий Джуркаев беше. Първият матч срещу Шалке беше в Германия. Шалке бяха с Йенс Леман на вратата, имаха Олаф Тон в защита, имаха един, който го помня и до ден днешен, няма да го забравя никога, казваше се Марк Вилмотс, белгиец. Първият матч в Гелзенкирхен, Шалке бие 1-0, гол вкарва Марк Вилмотс. Това го помня 96 още. Реванш след една седмица. При нас напред Иван Саморано и абсолютно нищо друго нямаше читаво, което да направи нещо. Аз Джуркаев също не можах да го залопичам в последствията. 1-0, Саморано вкара примерно 5 минути преди края на матча, 1-0. Нищо не става в продълженията, дуспи. И познай. Иен Слеман спаси, мисля, че 2. Марк Вилмотс вкара победната дуспа, още повече го намразих, Интер загуби купата. И аз оттам се запалих още повече. В смисъл, при мен любовта към Интер тръгна може би от тази загубена купа на УЕФА. Но пък хубавото беше, че следващата година Интер отново стигна финал. И игра срещу Лацио, пак купата на УЕФА беше. Точно така. И поправката беше блестяща. Това мисля, че беше първият финал в купата на УЕФА, в който смениха регламентите. Вече не се играе в два матча, а в един. Интер би 3-0, вече Роналдо бе в отбора, а Лацио бе един отбор, който вече бе с Свен Горан Ериксон начало, отбор, който само след 2 години щеше да стане шампион на Италия. Отбор пълен, знаеш какви играчи имаше в Лацио в шампионският отбор. Интер успя да ги бие много, много тежко. Да, и оттам при мен любовта към Интер се бетонира, но през годините аз сега в серия се занимавам, последните може би станаха 7-8 години. Преди това първенствата, които отразявах и с които работих, не бяха серия А, което за жалост ме направи така, че се отдалечих в един период от време от италианския футбол. Трудно имах възможност да гледам мачовете, тъй като те съвпадаха с други двубои, които отразявахме и коментирахме. Опитвах се, нали, да остана верен на нерадзурите. Мисля, че ако попитаме който и да е било фен на Интер, от настоящите тези, които гледат футбол последните 15 на години, може би ще посочат Требала като момент, който осмисля цялото им съществуване. Аз, между другото, радвах се, разбира се, като малко дете на Требала, но
може би през годините, в моментите, в които Интер страдаше и рядко стигаше до някакви успехи, аз имах по-такива спомени, които пазя. Може би тези по-трудните мигове са ми по-на сърце, отколкото да ти разкажа, примерно, къде съм бил по време на Требала или на полуфинала с Барселона, тъй като това са мачове, които също се помнят и според мен никой няма да забрави как е реагирал при победния гол, при головете на Милито в този сезон. Така е. Аз много добре те разбирам за какво говориш, защото ние с теб общо взето сме от едно поколение, израснало с двубоите по Ефир 2 и това как стискаш палци в неделя да дават твой отбор, защото се излучваше само по един матч. Иначе за това, което казваш Интер Шалке, наистина това беше последния финал в два мача. Тогава си спомням много добре, че имаше коментари колко скучни били двата двубоя, особено първия, поради причината, нали, че има и реванш и така нататък, и от следващата година реално започва да се играе финалът в един матч и както каза ти, в Париж ние си изправихме срещу Лацио и ги победихме. Точно така, в Париж беше. И другото, което ти каза, и според мен си много прав, ние така израснахме с Интер в години, в които беше много тежко да си интерист. Отбора не печелише нищо и общо взето целта беше четвърто-пето място, ако може да хванем УЕФА. Така че ние в годините сме доста калени и знаем какво е да бъде трудно. Аз съм сигурен, че много от младите фенове сега трудно си го представят това нещо, особено последните години така доста се поразглезихме от към трофеи, но със сигурност ние знаем какво е да бъде трудно с Интер и въпреки това толкова години вече сме с отбора. Ти имаш ли си любим футболист от този период? Знам, че много хора ще кажат Феномена, примерно, както каза ти, който пристигна при нас след финала с Шалке, но изобщо някой футболист, който винаги ще свързваш с онзи период на Интер. Ами аз тогава, като избрах да е Интер и като тръгнах да се запознавам вече с състав, с играчи, като тръгнах да ги гледам, мен това ми направи впечатление, че тогава италианския футбол си беше италиански футбол. Сега мнозина казват, че не се е променил много през годините, но това не е така. Италианските треньори се развиват и опитват да внесат модерните неща в Италия. Но през годините не беше така. Много често италианските отбори, без значение дали говорим за Интер, Милан, Ювентус или някой друг, играеха под Индиго. Промените, които започнаха да се случват в италианския футбол, дойдоха от конкретни треньори, които опитаха да направят различни неща в своите отбори. Примерно като Риго Саки, който направи това чудо на Милан. След това периода, в който Ювентус направи куп титли. Но аз избрах Интер не само като контрапункт на Интер и като отбор, който не беше на върха тогава и се опитваше да стигне до там, а и защото наистина проповядваше това чисто италианското по това време. И аз си казах, като ще е Гарга, нека да е Рошева, нали, в същото време, и около състава на Интер винаги витаеше, как да го нарека, то е ти знаеш, че това е отбор, който ще излезе, те се бори. Да, няма да е много красиво това, което виждаш най-вероятно, но просто играчите вътре бяха такива. Дарвар, сериен убиец, Дарвар, сериен убиец, Дарвар, сериен убиец, Роналдо напред. Абсолютно. В един момент нещата взеха да се променят, но аз обичах такъв тип футболисти. За мен всички тези, които се хвърляха с шпагата с двата крака напред, ми изгряха сърцето. Повече отколкото да видя как Роналдо навързва трима и вкарва сам срещу вратаря. Аз обичах да виждам това нещо от Интер, обичах да виждам блясъка в очите на футболистите, когато излизат на терена. А в Интер винаги имаше такива хора, които са способни да запалят останалите вътре. Като се започна от всички, които са носили капитанската лента по това време. Берго ми беше футболист, който само като го видиш как излиза и настръхваш, а в средата на терена също, примерно, аз съм голям фен на Диего Симеоне, който беше част от Интер по това време, който играеше по прекрасен начин. И всички такъв тип футболисти от неговия типаж са ми много на сърце. Сега няма да се връщам назад, за да говорим за футболисти на Интер, които не сме гледали на живо, които само сме чели по книгите и сме гледали в черно-белите кадри. Това са легенди, разбира се, но за съжаление не сме имали възможност да ги гледаме и заради
това не посочвам някои от тези имена, които са малко по-далеч в миналото, се концентрирам от тези върху края на миналия век и от настоящия. Когато говориш за тези неща и както добре ги описа Дървар сериен убиец и напред Роналдо, на мен пък в спомените винаги ми изплува онзи период с Ектор Купер. Тогава общо взето играта ни се характеризираше с това Матераци рита напред към Виери и той там се бори с двама защитници, ако успее да я докопа, я вкарва. Това беше просто отличителното за онзи период с Купер. Както каза ти, така вече емоциите около титлата и около успешния сезон се оталожиха и може би можем да направим по-реална оценка на това, което се случи. През твоите очи, как видя ти сезона на Интер в серия А? Това беше, сега като вече можем да върнем лентата назад и да правим тези съпоставки, един от най-доминиращите сезони в последно време, в които Интер става шампион. Може би в началото не изглеждаше така на кампанията, но ако погледнем класирането, ще видим, че Интер в един момент стъпи на върха, може би 14-15 кръг и оттам не изпусна първото място. И вместо да има притеснение в Интер от това как се развива сезона на фона на представянето на конкурентите, те губеха точки, имаха своите сривове, докато Интер не можа да влезе в серия от 5-6 мача без победа, от отпадането от Шампионската лига не се направи чак толкова грандиозен проблем, който да рефлектира върху отбора, който бе ключов момент на Киво, който успя да запази здраво стъпили момчетата с много бистри умове и успяха да завършат по прекрасен начин сезона. Но подобна доминация с толкова много голове, с толкова много победи, отдавна не сме гледали. Но то започва да става традиция, когато Интер става шампион, да доминира. Не знам кое е по-сладко, да спечелим по този начин шампионата или да го направим по драматичен начин с победа в директния сблъсък срещу пряк конкурент. И двете неща изглеждат еднакво готини. Имаше ли момент от сезона, в който си каза, може и да не станат нещата, може и да не успеем? Имаше ли тези колебания, най-вече сред матчовете с Милан? Но то след първия матч с Милан, мисля, че оттам тръгна една прекрасна серия на Интер с поредица от победи, от добри резултати. Сега, може би след отпадането от Боди Глимт имаше леки съмнения около целия отбор на Интер, около Киво, но за мен това си бе част от растежа на Киво, който колкото и да имаше в началото на сезона много коментари, че Интер няма да завърши със същия треньор, че ще потърси смяна още преди нова година. Видяхме, че нещата са много по-различни и че Киво е от тези, които въпреки че няма опита да води голям отбор, успя да се справи в подобна среда, в съблекална, в която имаш звезди, в която имаш младоци, в която имаш футболисти, които са в края на своята кариера. Не беше толкова лесна за контрол съблекалната в Интер, колкото на пръв поглед изглежда. Започваме и през лятото с скандала, който стана между Хакан Челханово и Лаутаро Мартинес. Така че имаше много такива малки подводни камъчета, които можеха да преобърнат каруцата на Киво, но той успя да се справи. И мнозина казват, че след като направиш дубъл, от тук на сетне какво ще направиш повече, как може да станеш по-добър, как може да надградиш, как може да станеш по-приятен дори за гледане. Интер и Киво показаха, че има на къде да работят в тази посока, тъй като купа и Скудето е чудесно постижение. Но като сложим провала, спокойно вече можем да го наречем в Шампионската лига, и като сложим провала в големите матчове, ето две неща, в
които Киво може да работи и да опита да надгради. Стана ясно, че няма да се търси промяна в схемата и че Интер ще остане с 3-5-2, тъй като преди, може би, месец, дори с теб сякаш го коментирахме, че в италианските медии се появи информация, че трансферният пазар на Интер може да бъде ориентиран към това да се търсят крила и бекове и евентуално Интер да пробва да играе с 4 в защита. Явно няма да се случи към момента това, или поне няма да е основната цел, върху която да се гради селекцията. Аз също смятам като теб, че имаше само единствен момент в хода на сезона, в който, да си призная, бях по-разклатен. Това беше този кошмарен март месец, в който ние не успяхме да спечелим нито един двубой. И не толкова загубата в дербито на Милано тогава ме притесни, защото след нея ние продължахме да водиме с 7 точки на върха. По-скоро следващите две равенства срещу Аталанта и Фиорентина, защото се виждаше как от кръг на кръг преднината ни постоянно се топи и по-лошото, играта на отбора става все по-зле. Просто играчите наистина в онзи период бяха бледо копия на себе си. Имах удоволствието да ти бъда гост в Макс Спорт именно в двубоя срещу Фиорентина и тогава с теб си говорихме, че тази международна пауза идва в възможно най-подходящия момент. Просто се усещаше, че играчите имат нужда да сменят малко обстановката, да си проветрят главите, както се казва. И точно това се случи. След това видяхме коренно различен Маркос Тюрам, коренно различен Никола Варела. Знаем, в онзи период и Лаутаро не беше на линия, за да ни помогне, но именно след паузата и тези две победи срещу Рома и Комо, мисля, че окончателно пречупиха конкуренцията. Ние вкарахме 9 гола в тези два мача. По същото време имаше пряк двубой Милан и Наполи, където се знаеше, че точки ще се губят. И мисля, че тогава на практика всичко беше решено, но тази пауза дойде в възможно най-подходящия момент за нас, защото просто отбора от мач на мач изглеждаше все по-зле. Ти засегна темата... Да? Аз по-скоро ти ме пита, нали, дали съм имал при момент съмнения, че нещата няма да се получат. По-скоро го имаше обратното. Имаше повече мачове, в които си казваше, след такъв мач няма как да не станем шампиони. Като мачовете с Рома, който ти каза, обрата срещу Комо, който направиха сред тях. Имаше един мач срещу Пиза, който бе малко по-рано, който също започна лошо на Наяца, но Интер би с 6 гола. Аз се зарадвах много на това, че Интер с лекота, когато реши, може да вкара 4, 5, 6 гола, тъй като го видяхме няколко пъти през този сезон. И на Рома, и на Пиза, и на Торино, мисля, че имаше една петичка, която Киво писа. С Лово, мисля, че бях убеден с 0 на 5 като гост. Да. Това е отбор, който аз съм приятно изненадан, как на фона на начина, по който играеше при Симоне Инзаги, където подобен тип изпълнения не бяха чак толкова срещани. Сега малко по-освободено играят в предни позиции, много по-разчупено става и с включването на новите нападатели, които замениха тези, които се провалиха като в ролята си на бекъп опции през миналия сезон. Интер започва да играе наистина добре и ако говорим, може би е малко силно вече, но за краткия период, от който Киво е начало на Интер, в Италия това е един от отборите, който спокойно можем да кажем, че има изграден стил. Другият такъв е Комо. Не бих казал нито за Милан, нито за Юве, дори и за Наполи не бих казал, че впечатляват през този сезон с игра. Бих отличил единствено Интер и Комо. Притеснявам се, че Рома ще изглежда много по-силен през следващия сезон, тъй като Раниери винаги намира начин да апгрейдне своите отбори и това ще бъде според мен една от основните заплахи през следващата кампания. Няма да бъде от Торино или от Милано, ще бъде от Рим. Ти спомена Интер и Комо и общото между тези два отбора според мен е именно това налагането на млади наставници, нещо, което не виждаме при останалите ни конкуренти. Както се казва, новобранеца Киво победи Алегри, Спалети, Гасперини и Конте, които ако им събереш мачовете в кариерата общо със сигурност правят над 2000.
И от тази гледна точка усещаш ли такава тенденция в италиански футбол, защото от една страна са тези акули в серия А, които са видяли всичко и са спечелили много, от друга страна обаче има наченки на това да се залага на млади треньори, защото виждаме освен Фабрегас и Киво, виждаме Паладино, виждаме Италяно, други треньори, които и сега през това лято ще вдигнат нивото още нагоре. Както знаеш, Италяно има слухове, че дори вече е почти сигурно договорен за Наполи. Има ли такава тенденция да се промени това нещо и в Италия наистина да започне да се налага на по-нови идеи, на по-млади треньори, защото това Корто Мусо съм сигурен, че е втръснало вече и на феновете на Милан, и на феновете на Наполи. Конте и Алегри просто до болка са ни познати с техния начин на игра. Сега връщам още малко лентата назад. Кристиан Киво бе начало на Примаверата, Симоне Инзаги бе треньор на Интер и аз още тогава, на фона на това, което правеха малките и на фона на това, което знам за Киво като човек, като кариера, аз го виждах като наследник на Симоне Инзаги. И много се ядосах, когато в един момент Интер реши да пусне Киво да си тръгне от клуба и да отиде в Парма. Викам, нали го готвеха за заместник на Симоне Инзаги, викам, защо така? И се зачудих на това решение, но се оказа, че е много правилно. Опитът, който Киво натрупа с Парма, без значение, че говорим за отбор, който е в дъното на класирането тогава. Опитът, който натрупа, бе безценен. Просто да седнеш като самостоятелен треньор на скамейката, на тази възраст, това си оказа своето влияние. Да, мачовете бяха малко, които той записа по-малко от един сезон, но си бе един чудесен преход за самия Киво, за Интер. Но това, което казваш за моите треньори в серия А, изглежда и звучи много добре. Само, че като погледнеш, единствено Интер от топ отборите, не слагам се още Комо сред тях, подаде ръка на млад треньор. Виждаме с какви треньори бяха Юве, Милан, Рома, ветерани, Наполи. И може би от отборите долната половина на класирането, от отборите, които натискат да пробият в Европа, ми се струва, че поглеждат малко по-смело и протягат ръка към по-младите треньори. Все още ми се струва, че грандовете не смеят да рискуват толкова сериозно. Единственото, тъй като Италяно, колкото и да е млад, за мен той е вече от тези, които са утвърдени имена в треньорската професия. Не би го сложил в категорията на младите треньори. Може би Паладино е сред тях, само че аз пък Паладино не го харесвам въобще като идеи за футбола, като начин, по който играят отборите му. Би било прекрасно, тъй като сега се говори, че Милан ще се насочи също към млад треньор. Говори се за Андони Раола, макар че мен много ме съмнява, че той въобще ще седне да преговаря с Милан към момента. Последните новини вчера са, че им е отказал, да. Да, абсурдно е, при положение, че той се цели в момента много по-високо. Минеш ли веднъж през Англия, веднага ти се дига реномето, без значение дали си бил на Борнемут, на Брайтън, с извинение, нали, без да обиждам никой от феновете на тези отбори, но минали ти в CV-то Висша лига, трудно правиш крачка назад, а към момента няма какво да се лъжим, серия А спрямо треньорите за мен си е крачка назад. Трудно можеш в момента да убедиш опитен наставник да дойде в Италия. Може би пък за младите е по-лесно да бъдат навити, да станат част от подобен проект, но виждаме, че въобще не е лека задача. Това треньорско домино започна в серия А да падат глави, да идват нови, но млади треньори, колкото повече, толкова по-добре. Мен ми скри шапката Карлос Куеста, който на 29 години стана треньор на Парма. Чудесна работа свърши Фабио Гросо, макар че също не знам дали трябва да бъде слаган сред младите треньори, но има една вълна момчета
от серия Б. Много се говори за треньорите на Юве Стабия и на Катанзаро, които успяха да стигнат до плейофите в серия Б през този сезон. И се говори, че някой от тях може би ще го видим в серия А през следващия сезон. Но хубав беше въпроса с това. Киво и Фабрегас в момента водят колоната с моите треньори. Виждам, че Сари се завръща в Аталанта да работи. Тоест ще има отново стари кучета, повече отколкото младите дихатели. Така е, за съжаление в Италия трудно и бавно се случват тези неща. Старите муцуни ги виждаме и по треньорските скамейки, и в федерацията, и в националния отбор, и общо взето така правят всяка година едно и също, пък очакват различен резултат, което е много странно. Ти засегна темата за Шампионската лига и отпадането от Бодио. Между другото, вчера Джузепе Марота в едно интервю за Дазън каза, че се надява, докато се пенсионира, да му осигурят играчите и Шампионска лига, тъй като това е единственият трофей, който му липсва. Според теб, през изминалия сезон, какво не ни достигна там, за да се представи малко по-добре? Ясно е, че на фона на инвестициите, които правят английските отбори и на фона на ПСЖ, Реал Мадрид, ние не можем да разчитаме на това всяка година да бъдем в борбата за трофея, но може би усещането е, че имахме сили за нещо малко повече от плейоф и то срещу Бодио Глимт. Кое не ни достигна, може би още малко по-силна трансферна политика, малко по-силна скамейка. Какво е твоето мнение? Аз мисля, че скамейката бе много по-добре през този сезон на фона на миналия, на фона, че участвахме на същия брой турнири. Сега Шампионската лига Интер записа 5 победи и 3 загуби в груповата фаза. Да. И наистина се създаде впечатлението, че Интер може би може малко повече. Не казвам заслужава малко повече, тъй като имаше колебания в Шампионската лига. Аз продължавам да мисля, че имаше и много сериозна доза подценяване. Интер си помисли, че ще мине през норвежците леко и подцениха както съперника, така и условията, в които се игра двубоя. Може би един от най-слабите мачове на Интер през настоящия сезон. И двата. И реванша беше скандален. Тук може би идва момента, в който идва и фигурата на треньора. Плюс това да се видят кои са ти хората в съблекалната, на които може да разчиташ. Тъй като капитаните, вице-капитаните, третите капитани плюс треньора са хората, които в един такъв момент трябва да им се чуе гласа. Киво не можа да се справи с това. Това бе един от минусите през сезона в него. И сега, ако съперникът не бе Бодио, бе някой малко по-сериозен, пак без да обиждам Бодио, да, отпадане от норвежци, които нямат кой знае какви успехи през годините, нали, в последно време започнаха да впечатляват футболна Европа, си е провал. Ако бе някой по-сериозен отбор, може би и самите футболисти щяха да подходят малко по-внимателно, малко по-концентрирано, по-съсредоточено. Подценяването бе за мен ключа тук в това отпадане, но много хубава, много тежка обеца на ухото за Киво и мисля, че той е от тези, които се учат от грешките си. Киво не е от твърдоглавците, които ще отрекат, ако са сбъркали нещо. Много ми харесва начинът, по който Киво менажира своите пресконференции, начинът, по който общува с журналистите и начинът, по който общува с играчите. Начинът, по който им дава наставленията, начинът, по който много приятелски им говори, дори самия начин, по който Киво празнуваше тези победи и спечелените купи с тях. Той бе наравно с тях, танцуваше наравно с тях, пееше наравно с тях, поливаше се с шампанско наравно с тях. Тази връзка според мен е много важна между треньор и между играчите. Говорим вече за семейство, говорим за това, че играчите, групата на лидерите е
припознава Киво като човек, който може да помогне на клуба. Помага много това, че Киво е част от миналото, от златното минало на Интер. И всички прогнози, които бяха давани в началото на миналият сезон, че Интер и Ювентус и Рома няма да завършат сезона с тези треньори, бяха разбити на пух и прах. В момента, според мен се задава нещо като, ако разбира се Бета Марота не направи някаква промяна, задава се династия Киво в Интер. Ами, по всичко изглежда, че наистина такава е целта на Джузепе Марота. Разбира се, всичко зависи от резултатите. Знаеш, че за един треньор съдбата му се решава винаги от резултатите на терена. Сега предстои... Така е, но ти знаеш... Да. Да. Аз мисля, че търпението към Киво ще го има. Интер е показал, че от отборите в Италия, които са търпеливи към своите треньори през последните няколко сезона, няма го това текучество на хора на този пост. Само виж какво става в Милан и в Ювентус и в Рома през последните години и в Аталанта, дори ако искаш тръгването на Гасперини. Много е важно това, което успя с тези два трофея Конте да си изгради като име, като реноме. Дори да не бе взел купата, дори да бе само с скудетото, пак щяхме да говорим тези неща в момента за Киев. Съгласен съм, да. Особено виждайки какво се случва при конкурентите. Ти спомена, дори ми е малко нетипично, защото ние интеристите сякаш сме свикнали при нас лятото винаги да е много драматично, да имаме притеснения, дали са свързани с собствеността на клуба, дали това, че треньор си тръгва, дали това, че някой от звездите трябва да се продава или пък той сам иска да си тръгне. Изглежда, че през това лято ще бъде така нетипично спокойно при нас, за разлика от това, което се случва при конкурентите. Задава се обаче трансферно лято. По традиция, вероятно ще ни свържат медиите с 50-60 футболисти, които в крайна сметка ще се окаже, че нямат нищо общо с нас. Но къде ти очакваш да наблегнем в трансферите? Според теб, къде отбора има най-крещяща нужда от подобрение? Сега, последно Мхитарян щеше да поднови и да подпише, нали така? Да, той остава, да. Да. Сега, ако искаш да започнем отзад напред вратарския пост. Мнозина твърдят, че трябва да се вземе нов вратар, който да е титуляр и Мартинес да му е резерва. Другата групичка пък твърди, че Мартинес трябва да получи шанс да бъде вратар номер 1 и да се вземе резервен вратар. Сега не знам как гледаш на тази ситуация. За мен е по-добре. Мисля, аз не съм фен на това да имаш първи, втори и трети вратар. За мен по-логично е да вземеш двама вратари, които са равностойни, за да предизвикаш конкуренция между тях. И ако тези двама вратари са с различни характеристики, е още по-добре. Тъй като преди известно време попаднах на едно интервю на Артета, който каза, мисля, че ставаше въпрос дори за миналия сезон, който каза, че Арсенал е загубил страшно много точки заради негови грешки и грешките, които той каза, бяха, че не смених вратаря в последните 10 минути на матча. Тоест той има на пейката вратар, който да речем е по-силен с играта с крака или пък в нещо друго, но не е имал смелост да направи тази смяна. Така че има вратари, които имат различни характеристики и които могат да паснат на различен тип футбол, в зависимост от това какво иска да играе треньора ти. Без да съм кой знае какъв специалист, но Мартинес се направи в мачовете, в които получи шанс да играе, направи майсторски намеси. Извади супер топки, въпреки че не бяха много подобни мачове, в които получаваше шанс. Аз съм по-скоро от към вратарския пост да се вземе вратар, който да е на нивото на Мартинес, за да може да... Тъй като ако видиш и в другите отбори, много често вратарите се ротират. И Наполи ротираше често своите вратари, и Юве ротираше своите вратари. Мнозина от така актуалните менеджери, от тези, които са по-модерни, много разчитат на вратарите, като
начало на атака, като начин за разпределяне на топката. Те са първият плеймейкър на отбора. За мен вратар трябва да се вземе и за мен това към момента не е проблем в Интер, тъй като който и от двата варианта Интер да избере, дали да ще вземе силен вратар, който е тип звезда с статут на титуляр пред Мартинес, или ще вземе тъй като Мартинес ми хареса как се включваше в Това, което казваш ти за вратарите и за това, че трябва да има конкуренция между двамата, го разбирам, но ако се върнем през последните години назад, на практика в Интер винаги е имало един ясно изразен титуляр и един резервен вратар, който знаем, че ще влезе в игра само когато... в последния мач на сезона. Точно така. Още Самир Ханданович, абсолютно твърд титуляр. След него дойде Онана, който трябваше да мине период на адаптация, но беше ясно, че след като той вече застъпи на вратата, това ще бъде титулярния вратар. Продадохме го, дойде Зомер с ясната заявка, че той ще бъде номер едно. Хосеп Мартинес с епизодични изяви. Аз следа покрай страницата ни във Фейсбук мненията на феновете и те са доста така, има два полюса според мен. Едните казват, Пепо Мартинес не се е провалил, когато е получил шанс и той заслужава да бъде титуляр. Другите казват, да, обаче той в кои мачове играе и в колко мачове играе. Той игра за купата, плюс мачове от серия А, след като титлата вече беше спечелена, матч без особено напрежение. И тяхните опасения са, че примерно в един сезон, когато вече е ясно, че отговорността лежи на неговите плещи, той няма да се справи. Лично за мен удачен вариант е да се даде шанс на Пепо Мартинес, но да се привлече един опитен вратар, както примерно има слухове за Иван Проведел, който вратар знаеш, че ако случайно нещата с Мартинес се объркат, може спокойно да поемеш щафетата и да нямаш проблеми на вратата с него. Така е по принцип, това да имаш опитен вратар, който да ти е първи избор, е спокойствие. Спокойствие за треньорите, спокойствие и за феновете. Нормално е да е така, нали? Когато си намериш, казали си хората, добрия вратар е половин отбор. Но говорим за съвременен футбол, където нещата са много динамични и се променят. Сега до каква степен това е успешната формула и това е модела на шампионски отбор, да имаш вратар, който да ти пази за всички мачове. Според мен вече това са отживелици. Но да, дава определено спокойствие, както на треньора, така на феновете, така и на бранителите пред вратаря. Но към бранители чувам само хубави трансферни слухове за Интер. Говори се за Соле, говори се за Мухаремович, говори се и за Палестра. И тримата са млади, двама от тях са централни бранители, другият е десен бек като опция на Дъмфрис. В защита нямам притеснения поне към момента от това, което се говори. И се говори, че и Мухаремович и Соле са сравнително близо до Интер. Чудесни опции са на тези, които си тръгват, като Дърмян, като Черби. Така е. Според мен в защитата специално ще се стигне до момент, в който ще трябва да избираме между Соле и Мухаремович. Мисълта ми е, че ще има само едно свободно място, защото най-вероятно Стефан Деврай също ще получи предложение за удължаване на договора. Алесандро Бастони минаха слуховете с Барселона. Мисля, че той ще си остане в Интер. Дори вчера Джузепе Марота за пореден път го защити и за пореден път успокои феновете, че не вижда никакви сигнали, че Бастони ще напусне. И от тази гледна точка... Ради, ние трябваше да започнем да говорим за трансферите, като стартираме от това, че бюджетът е около 40-50 милиона и става въпрос за голяма битка, дали ще са 40 или 50, нали? Дали ще бъдат добавени 10 милиона към бюджета, което е скандално малко.
Сега няма Точно какво така. да се лъжим. Един футболист може да се купи с тези пари. Има предвид футболист титуляр с статута дори на звезда. И евентуално всичко, което бъде добавено към тези 50 милиона, ще дойде от продажбата на играчи. Сега за Палестра се говори за 40 милиона, Солей и Мухаремович сигурно са около 20-25 и те, ако не и към 30, така че с това, с което разполага Интер като ресурс, не са много играчите, които може да си позволи и затова трябва да се пипа много внимателно. Да, може би в един момент ще се стигне до там да се избира дали ще да е Мухаремович или да е Соле. Аз Не съм убеден, че и с Палестра ще се преборят. Така е, да, особено като знаем Аталанта колко трудно се преговаря с тях и как обичат да ни продават играчи. Аз разбирам недоволството на феновете и на страницата във Фейсбук, има много коментари за това, когато става въпрос, че Мхитарян и Деврай ще останат още една година. Но както каза ти, бюджета е много далече от безкрайен при нас, така че ще трябва да се взимат решения или. И поради тази причина виждам един вариант, при който Деврай ще остане, за да има пари за други играчи и за други зони. В крайна сметка от тези, които се спрягат за напускане, ние пари може да изкараме някакви само от Фратези, от Луис Енрике. От никой друг. Играчите с изтичащи договори са ясни, така че ресурса ни на трансферния пазар според мен няма да бъде особено голям и от тази гледна точка не е нелогично да се предлагат удължавания на договорите, поне на тези, за които се счита, че има още какво да се изтиска от тях още един сезон. Да, съгласен съм тук с теб. При положение, че нито Деврай, нито Мхитарян са от футболистите, които сме чули да мрънкат, че не е играл толкова дълго време, че е играл само 10-15 мача и то по няколко минути. Това са футболисти, които спокойно могат да останат за още един сезон, без да разрушат климата в отбора, че не играе толкова редовно. Дори напротив, с опит ще са безценни в един такъв момент. Тъй като ядрото от тези, които бяха посочени, че ще си тръгват, е на доста напреднала възраст. Но когато махнеш подобен тип на куп от един отбор, не е много хубаво за цялостната атмосфера в клуба. Хубаво е да има своята лява и своята дясна ръка в съблекалната Киво. Това са хората, които са така е, в полза на румънеца. Така е. Ако говорим конкретно за Мхитарян, аз нямам проблем с това той да остане още един сезон. Не съм от хората, които недоволстват, когато го виждат на терена. Разбира се, предпочитам да се появява през втората част, а не като титуляр. Но по-скоро това, което ме притеснява с оставането на Мхитарян е, че по този начин се изяжда едно свободно място в средата на терена за нов играч. Реално единственият от халфовата ни линия, който ще напусне е Давиде Фратези и ще се освободи още едно място от Анди Дюов, който ще бъде прехвърлен на десния фланг, тъй като се вижда, че там нещата му се получават доста по-добре. Но това са две свободни места и ако приемем, че едното е гарантирано за Александър Станкович, тъй като и буквално преди да почнем разговора с теб излезне новина в Sky, че Киво настоява той да се завърне в отбора и няма да има последващи продажби. Ако приемем, че той е единия нов полузащитник, остава едно свободно място. В момента спряганите имена са Къртис Джонс и Мано Коне. Аз лично съм на мнение, че имаме нужда и от двамата, или ако не конкретно от тези двама играчи, от двама играчи от такова ниво, които да донесат повече сила, повече мускули в средата на терена. А в крайна сметка, заради оставането на Мики, може би ще се окаже така, че и там ще трябва да се избира между единия и другия. Защото втория вариант е да жертваме Александър Станкович. Това съм сигурен, че ще събуди много недоволство сред феновете, което е напълно нормално. Станкович си е наш юноша, направи страхотен сезон в Брюш и най-малкото заслужава шанс да носи фанелката на Интер. Така че единственият ми такъв мотив за оставането на Мики, единственото ми притеснение е, че няма да можем да надградим в халфовата линия толкова, колкото ми се иска. Съгласен съм за Станкович, супер сезон в Белгия. Въпросът там е, че сега Интер може да си го откупи
купи, да речем, за около 20 милиона и се говори, че може да го продаде за двойно повече в Англия. Много съжалявам за Фратези. Ако си пуснем кадри с голове на Фратези с екипа на Интер, ще видим такава емоция, която много малко могат да възпроизведат след гол. Много съжалявам, че не му се получиха нещата. За мен Хитарян му изяде част от минутите, тъй като това момче винаги, когато влизаше, играеше с страхотно желание, показваше, не криеше емоцията си и ще ми е тъжно да го гледам с друг екип, без да се е превърнал в кой знае каква звезда в Интер. Просто ми направи много приятно впечатление, че също е от тези, които се раздават, без да си отварят устата, когато не играят. Иначе в халфовата линия Диюф направи много силен финал на сезона. За Луис Енрике съм окей да бъде продаден като опция за добавяне на пари. Сега хубавото е, че Киво настоява за Станкович, но дано да остане, а не да се превърне в тип, от който да се направят едни 20 милиона. Сега ще бъде интересно освеженият Интер в халковата линия. Хубавото е, че в атака проблемите явно са решени и там този път не се говори абсолютно нищо. Говорим за халковата линия и за защитата като зони за подсилване и за вратарския пост. Ако миналия сезон трябваше да ремонтираме спешно атаката с напускането на трима нападатели, като че ли миналото лято успяхме да го направим и сега там няма да се пипа и трябва да се насочи вниманието към другите зони, особено с толкова много играчи с изтичащи договори. Иначе по темата с Давиде Фратези, и аз мисля, че едва ли има интерес, на който той да не е симпатичен. Особено толкова много важни голове вкара и такава жари емоция показва с фанелката на Интер. Това винаги е приятно за всеки фен на отбора да го вижда. Ако искаш да поговорим и за Алесандро Бастони и този много сложен сезон, който имаше той, сложен от гледна точка не толкова на неговото представяне, на странични фактори. Имаше доста слухове за Барселона, за евентуално негово напускане. В крайна сметка те оттихнаха и в момента всичко сочи, че той ще остане в Интер и ще продължи да бъде част от отбора, но как гледаш ти на тази медийна истерия, която може би беше много умело така дирижирана и подготвена около него и всичко това, което му се стовари на главата? Много хубаво, че поутихнаха нещата около Бастон и много хубаво, че спряха да се пишат всякакви спекулации от към трансфери. Радвам се, че Бастони остава. Не мисля, че Интер към момента има спешна нужда да продава Бастони. Много му помогнаха съотборниците, много му помогнаха хората в отбора за цялата тази злоба, която се изля срещу него. Сега няма да се връщам пак към ситуацията от матча с Юве. Просто ще кажа, че в Италия са малко като нас, силно обичат и силно мразят. И не се изненадах, че подобно нещо се изля върху Бастони, тъй като в Италия са способни, дори можеше да бъде много по-зловещо това, което се изписа, което се изговори. Не, че не беше, но предвид какви са италианците, се размина с малко. И според мен това ще очуми и в края на следващия сезон никой няма да се сеща повече за това. Аз мисля, че това няма да остане като петно за Бастони и това е история, която ще бъде забранена. И то много бързо. Мисля, че той успя да се справи с нея и колкото по-малко говорим според мен за това, толкова по-добре ще бъде и за самия него. Аз също споделям твоето мнение. За мен това беше един вид буря в чаша вода, доста така добре подготвено. В крайна сметка Интер през последните години доминира в Италия и със сигурност има много хора, които искат да използват по някакъв начин такива моменти, за да опитат да ни разклатят. Особено пък когато става въпрос за Ювентус, знаем как стоят нещата, така че мисля, че всичко това около Бастони лека по лека почва да отшумява и
няма да бъде тема на разговор през следващия сезон, нито пък, както каза ти, ще остане петно в неговата кариера. С играта си на терена. Ще ти дам само един пример с това, което се случи с Яник Синер преди няколко сезона. Не знам дали си спомнеш. Бяха го набедили, че е използвал допинг. Да, почти никой в момента не го споменава. Никой не се сеща за него, тъй като Синер продължава да е на върха, нали? Можеше да бъде свързвано нон-стоп. Забравиха го много бързо, така ще стане и с Бастон и с този скандал, който разпалиха след мача с Ювентус. Разбира се, да. И аз съм на това мнение. Един въпрос по-страничен в заключение. Така или иначе предстои световно първенство и то ще бъде главната тема през лятото. Ти ще го наблюдаваш ли с интерес? Имаш ли си фаворити или след дългия сезон в клубния футбол така ще си починеш малко от футбол и ще го гледаш така по-отгоре? Много ми е трудно напоследък, признавам си, да седна и да гледам мачове през седмицата. Сега имаше финал за Лигата на конференциите, ли беше? Кристал Палас Райо Валекано. Да. Съжалявам, не хвалих нито един поглед към това. Следях резултата само. Сега световното е друга бира. Въпросът е, че там, като преглеждах наскоро групите и се хванах за главата, какви отбори са се класирали, какви мачове ще има. Харесах си две групи, които ми направиха малко по-интересно впечатление и знаеш, явно предвид амбициите на FIFA и на UEFA, световното ще стане интересно, може би след края на груповата фаза. Нямам отбор, за който да стискам палци. По принцип Италия бе моят любим национален отбор. Знаем какво се случи с тях. Нека не сипваме сол в раната. Нямам фаворит за световното. Ще му се наслаждавам като съвсем неутрален зрител, без да хабя нерви, без да се ядосвам, без да хвърлям излишна енергия. Ще бъде един прекрасен фон на лятото покрай някоя друга бира световното първенство. Абсолютно. Аз също погледнах програмата на матчовете и честно казано в групите не можах да извадя повече от 3-4 матча, които така да си заслужават вниманието и да кажеш тук ще бъде интересно, равностойно и така нататък. А пък за болен фен на Италия като мен, това ще бъде още едно световно първенство, много трудно за гледане. Без Сквадра Адзура просто не е същото. Разбира се, при тази създала се ситуация, честно казвам, ще искам палци за Аржентина заради Лаутаро Мартинес, разбира се. Но, както каза ти, по-скоро това световно ще мине малко така като фон на други по-приятни неща, които има за правене през лятото. Ванка, аз много ти благодаря още веднъж, че отдели време за този разговор. Сигурен съм, че той ще бъде много интересен за интересите, за хората, които ще го гледат. И съм сигурен, че с теб тепърва ще имаме още много срещи.